Нека видим все пак. Все пак кореда е смесена успоредка. Доста сложни упражнения има там. Тя изглежда много нетърпеливо винаги, когато трябва да започне нейното изпълнение. Да, пробва си. Самата Ванеса Ферари е от квалификационния ден с най-високата оценка на успоредка на виселка. Изиграли си го на съчетанието така както първия ден. Няма да... Вече знаем кой ще е европейски шампион при жените. Да и пожелавам успех. Невероятно. Труден момент. Много трудно. Ето италиански хват. Обърнат хват. Усвоени размахо. Очевидно. Ще има и още един сложен елемент след като треньора. Егер след смяна и кръгом. Още малко. Отскок две оттегнати. За мен това е европейската шампионка. И тя според мен го осъзнава, защото е много щастлива. Нека все пак изчакаме резултатите. Да, наистина. Два много трудни елемента в нейното съчетание, които ги изигра перфектно. Малко забавяне имаше при прехвърлянето от един на другия ба. И тук е леко пристъпване, но това няма да е решаващо за... Сега ще сравним оценките на румънката. Не са ни я показали на прескок. Очевидно има спорт там. И как няма да има, като с тези две изпълнения